Oh me, what happened? What happened? Dogs! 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 We want great strategy. Go fast. Push mid to short. I smoke you long. You push side. Flashing mid. Flashing mid. Ама, ми чакай! Не, ми е. Zero kills. Zero kills. Тост твой мерник дава ли глави, бе? Браво е, Кормуран. Бах ти кравите тук, брат. Че са бутнах околичката. Околичката са бута. Info? Yes, you can say close or man, deep. Wait. I don't understand something. Само да ви напомня, че стрима в Twitch, графика за стримовете е долу в описанието. Почти всеки ден. Наживо ви очаква тежки BPL битки. Това ми е новото призвание да цъкам BPL. И от други на време малко фейсит на 3KL. Отделно в описанието са и другите линкове за TikTok, където можете да научите някой нов смок или да се посмеете с някои неща от стрима. А Instagram е за въпрос, ако искате да ме питате. Чао! I ask info. I ask info if he is close or deep. Okay, muted, man, bye. Man, you heard where he was. He was not deep, he was close to you, man. He was shooting close. Yes, you cry about that, I'm asking for info. And I have problem, good job. Big brain player. Кът намалих наша колко по-мигло от този мрозни. Чакай да намаля спадата. То се спада го намаляме, продължава да говори си. А, не. Опа! Опа! Гледаш ли си пак как пиква? Dead. Флашвам го, флашвам го! Вляво, къде не е флашвам. Браво. Пак тъй като съм убил един човек, ви дам самочувствие. Чакай. Голям огън, а? Спаси гунда! Спаси гунда, огъня, как мислиш? Брат. Аз и я за гунда вече. Под кола! Задигал, изпука, ма направо ме това. Чакам на хедшот си е гледал, хедшот е гъл. Найми хедшот на ма. Рискувам. Беквай се, беквай се, гъл иначе умра. Още двама, тугай, скаминг. Каква позиция? По средата, мини пит. You're so bad player, mip. Скачай! Вонк! Снайпер! Oh me, what happened? What happened? Dogs! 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 Dogs!